Здравейте, мили мои харибота, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще пробваме новите нива при Марийка. И не само, че Марийка има нови нива, а и кубети имат изцяло нов вкус, който е начо 60, да го видите от по-близо, така че ако не сте го пробвали, препоръчвам ви го. И даже докато пробваме новите нива при Марийка, аз ще пробвам новия вкус на кубети. Начо 60, защото аз много харесвам, преди харесвах цадзики, но сега начо 60 ми е новия любим вкус. Така че нека започнем с това видео и също така, ако ви хареса, да оставите много голямо харесване. Да се обърнете да станете Харибол и нека да ви покажа къде са тези нови нива, защото са малко скрити на ето това Summer Special, те още са от лятото, примерно късно идват нивата. Първото, което е Strike Dad, сме го играли вече, но другите 4 не сме, така че сега ще ги погледнем. Нека започнем с първото ниво, което беше някакво с магнити и докато тук те се правят някакви неща, ще се отваря кубетите, ще отказват как ще си хапвам. Значи ние сме с някакви детектори, че я взема малко кубетки. Какво? Какво напред? Значи ние сме някакви детектори, тя сложи някакъв капан и този капан разруши детекторите, нали? Какво стана, не разбрах. Кубетите ще изчакат, хапнах си от тях да се зареда за това ниво. Нека им какво пише, find something magnetic to attach to misty. Да намерим нещо, някакъв магнит, който да залепим, дали да го сложим по някакъв начин при Марийка. Тук виждам нещо ново, че това само отвън ли е? Защото това пише каква стая, нали, тук ще е, да я казвам. Така че това е шет. Тук има магнет. Добре. Добре. Магнета веднага го намерихме. Place the magnet somewhere where the sunlight hits. Значи трябва да сложим магнета някъде, където слънцето пада, където има, нали, слънце, да я казвам. Ами това може да е навсякъде, защото буквално навсякъде е слънчево. За сега ще обиколим и ще потърсим. О, да, наистина пише стаите. О, това ми харесва, че тая стая каква е? Джима, това е фитнеса, това е офиса. Бе, това е хубаво, защото вече показва, нали, каква стая, какво е. Сега ще обиколим просто да потърсим някакви нови предмети, защото сега видяхме магнита, той веднага беше в стаята, която винаги отивам за първи път. Misty's Room, да, това е стаята на Марийка. Какво е това? Това е ярн. А това е прежда, май, ако не се лъжа. Добре, това е новото, че ще го взема за сега. О, тя ме видя! Откъде бе? А, тя беше някъде. Добре, в тая стая тук с скулптурите. Не, нищо няма. Music Room, барабаните. Нещо тук, някакъв музикален инструмент. Не, чакай, това е ново. Steel chair, някакъв стол. Ще вземем и стол. Чакай, това пък какво е? Magnifying glass, има лупа. Добре, това са доста неща, които трябва да вземем. Нека проверим първия етаж, защото това са, мисля, 4 нови предмета, които до сега не сме ги виждали. Оп, ето я Марийка, чакай, аз не бях готов за нея малко. Еми, проверих всичките стаи. Няма нищо, я да им в тази. Да, тя тук пуска телевизора, не знам защо. Трябва да го изключвам. Ай, тук има, чакай, какво е това? Стълба, степ ладър. Добре, степ бро, чакай, значи имаме магнит, прежда, стол, лупа и някаква стълба. Чай, долният етаж, не го забравям. Не, тук няма отново нищо, няма никакви предмети. Добре, нека не сега, ще използваме една подсказка, защото това не мога разбера където слънцето пада. Къде трябва да е човек? Някъде на дърво ли да го служа? Не мога разбера как да я хвана с това магнит. Тъй, ще към reveal hint. Place the magnet in front of the gate on the pathway. Пред портата. Къде? Не, това е портата, чакай ни. А, ето го, добре, така. Find something to tie magnifying glass with. Да намеря нещо, с което да вържа лупата. Въже ли ми трябва, не мога разбера, че... Добре, вижте сега, тя в момента беше седнала да си пива кафето. Що аз да не си хапна малко кубетите и посредата нивото? Що ма... Его, пак седа. Ще пи ли кафе? Или тя спи в момента, не мога разбера. Що Марийка може да го прави първи на епизода да си сяда да спи кафето, аз му си хапвам кубети по време на епизодата и че, какво толкова? Ще си позволя още един съвет, защото това не знам с какво трябва, с някакво въже, друго не знам, а въже не съм виждал. Така че какво? Tie the rope and pick the magnifying glass. Това е последният съвет, значи днес не е било въже. Ама къде е това въже? Чакай. О, боже ме, гледайте къде е въжето. Ужас. Добре, било отгоре, аз се качих на и тая табуретка или каквото и го видях. Чай, трябва да пусна лупата, да я хвана с въжето.
find out where to attach the magnifying glass with drop. Да разбера къде... Оп, чакай, Марийке, спокойно. Без да искам грешна, къде ще обърках този път. Но трябва да разбера къде сложа тая лупа с въжето. Ще си позволя още един съвет, защото тук малко играта ми е хвърля в дивото. Не знам какво трябва. The magnifying glass needs to be attached on a high tree near the magnet. Значи да, това трябва да го сложа някъде до, на някакво дърво до магнита. Целите дървета ги сканирам с играчене и нищо няма, нищо не света в чарион да мога да цъкна. Си позволя още един съвет, защото наистина това малко странно как трябва да стане. The ladder, в стобата е, човек. Добре, the ladder can be used to climb up and place the magnifying glass. Оф, аз събрах, че ме стълбата, аз ние не взех, защото нямахме място. Find out where to attach the magnifying glass with rope. Да разбера къде сложа глупата с въжето. На някоя от тези дървета трябва да е, няма някоя друга, е някак да е някоя по... Добре, последното ръщение е това, което ставих. Да, добре. И сега какво, качвам са. И тука, къде те... А, добре. Къде го сложи? А, ето го. О! Разтопихме магнита. Find a way to make Misty slip forward. Да намеря начин по който да накарам Марийка да се хлъзне. С бананша стане ли? Макар че в други нива сме използвали... Нали, и други неща, с които да я накараме се хлъзне. Мисля, че беше... шампуан... или някакъв сапун ли, какво беше, не помня. Имаш всякакви различни неща. Тъй, че търся банан. Обаче... не виждам банан. Оле майко, Марийке, не дей, чакай, тък му снимах до далече. Тя къде отива? Тя отива на долния етаж. Къде отива? Чай, объркан съм. Тя ме видя на втория етаж и бяга до първия, за да не изпусне нейното шоу, което аз го спрях. Но, тък му казвах, че ще отивам за шампуан, който мисля, че ето тук трябва. Hair remover. Това ли е шампу? Шампу ботъл. Find a way to... Добре, предполагам, че е това, защото се промени текста, наново се сложи и сега трябва да го сложим някъде. Тя да се хлъзне, да падне в магнита и да се залепи някъде, защото на картинката на нивото беше залепена някъде. Добре, къде трябва да го сложа? Някъде тук по пътя на стълбите. На това. Добре. Run away before Misty comes. Ай, го сложиха малки локвички, за да може да стъпи на тях и да се хлъзне. Добре, но това е нивото. Нека видим какво ще стане. Те тъкме на входната врата, а аз отново ще си хапвам кубетите, защото си казах... Що не човек? Що Марийка му и си пива там кафе или не знам какво пи? Аз му да скъпя кубети. Тъй, и той похлъзна се, претъркули се, падна в магнита. И за какво ще бреш? Малко и замая на жената. Покрита е цялата в магнита, че трябва да залепне някъде. А, ще извика тя нейните капани. Бе. И това ли? Второто ниво, в което се казваш нещо като нагоре в небето. Тей. Тя се радва на слънцето. Ма имаш някакъв морков или краставица. Там до ня. Бре, това ли беше? Find a way to ruin Misty's pool day. Да я развалим деня за басейна. Да не хваща тен. Чай, тук виждам нещо. Това е... кабел. Това е за кола. А, чек, какво е това? Какво е това, човек? Това е за кола. Чек, кола ли ще има, Марийка се? А, ето има си... О, тя е точно там. Значи има шезлонг, има си... Има си малко басейнче до нейния грамаден басейн. Това е... Оп, добре, тя ме видя. Интересно е, че на началото на играта е там отсреща показва, че се е сложила нещата, пък са преместени на изцяло друго място, където е на сянката. Оу! Чак, какво е това? Някакъв друг стол. No, replace Misty's pool chair with torture chair. А, сега трябва да сложим... Чакай, значи, стола, който взехме е бял, обаче в... там долу, където са при другите предмети, е отцветен, което е странно. Но нека ми се, трябва да го заменим с този нейния стол, който нейния е отцветен, като на картинката, в оранжево, не, жълто и синьо. Нека видим. This guy is torture chair as pool chair. А сега трябва го боядисаме. А, защото той има някакви такива неща да се хване там за ръцете и всяк така. Добре, че сега в момента търсим... най-предполагам боя. Обикновено и тук има боя. Ма не, трябва не може да я взем, това е зелена боя. Трябва някаква жълта и сина, доколкото видях.
О, чакай. Добре, синя. И жълта. Добре, това е боята. Тя къде? Тя е някъде... Оп. Добре, тя е точно тук. Че, трябва да се махна, трябва да се махна. Окей, намерихме боята в музикалната стая. С какво докато там си свири на китарата и боядисва ли? Марика е толкова странно. Всеки път го казвам и всеки път тя го потвържда. Добре, нека не сега. Така... Така. Place the battery near the swimming pool. Да сложа... Тя танцува. Да сложим... Чакай, а тука. Да сложа батерията до басина. Connect the jumper wires with battery and chair. Добре, сега това трябва да го свържа с стола. Runaway before Misty catches. Чай, това ли беше нивото? Това беше изключително лесно. Батерията, стола и боите са много големи и свиждат много лесно. Надявам се да е това, защото батерията е точно зад стола. Тя може да я види. Ама това е Марика. Така че Марики отива. Ето я, тя тък му отива там. Тя се наслаждава на слънцето. Опа! Еми, не е толкова много слънце. Така е. Тя се наслаждава слънцето и получава това. Аз се наслаждавам на кубети, значи ще изновяваме вкус и получавам забава. Трето ниво, което беше нещо с което да е взревим. Тя в момента какво прави? Събира череши. Тя събира череши, аз събирам кубети, значи ще изновя. Find something to make holes in the fruits Misty has collected. Да намерим нещо, с което да направим дупки в плодовете, т.е. в черешите, които тя събра. Какво може да направи дупки в плодовете, които тя е събрала? Ами... Нож! Примерно, не да знам. Бе, тя в момента... Тя пак е отзад. Ама тя бяха... Някъде тук бяха черешите в задния двор, защото тя от някакво дърво ги събираше. Кое? Къде е това дърво? Аз искам череш. О, че тук има нещо ново. Find Misty's fruits and make holes in them. Да направя с това дупки. Брат, това е череша. Аз ще я пръсна череша. Не, не може да е това. Добре, чай. Научил съм се от такива неща в играта. Да обикаляме до последния момент при да правим нещо. Защото сега в момента това го взехме и аз не мисля, че е правилният предмет. Защото наистина това може да направи черешите на нищо. Трябва да обиколим къщата първо, да има всякакви нови предмети, които има. И след това вече да действаме. Също най-лесно е да отида в кухнята и да видя... Оп, чакай това. Ice pick. Добре, може би това трябва да използвам, защото това ще е по-прецизно. Това е за лед на долния етаж, обикновено винаги има нещо интересно тук. Не, но да не забравяме, че пише Blower Up, трябва да я взривим по някакъв начин, тя е в Torture Room. Добре, да кажем, значи с това мога и с това мога. Добре, с това няма го пробвам. Ще пробваме първо със след това. Това би трябва да е правилния избор, нека видим. Това е доста по-прецизно. Добре, направих малки дупчици в едната черша. Find something explosive to fill in the fruits with holes. Да намерим нещо, което експлодира, нещо взривоопасно, което да сложим в плодовете. В черешите положим. Лутон се в играта от доста време и ще използвам още една подсказка, да видим какво трябва да направим. There are bombs somewhere in the house. Има бомби някъде в къщата. Това не ми помага доста. Някъде в къщата. Доколил съм цялата къща. Къде може да се скрити точно тя бомби ми е интересно? Това е макатинар. Това не мисля, че е било, тъй. Ключ... Чай, ключ ли търсил? Къде да го намира този ключ? Нека изпомня още една подсказка, защото не знам какво трябва време. The bombs are locked in a cupboard. Значи наистина е това. Заключени са тук. Обаче къде е ключа? Не знам къде има ключ. Can be found... Чай, ключа е в кухнята. Кой държи някакъв ключ за... за бомби? В кухнята! Да видим дали мога да намерим при Марика да дойде, защото тя тъкмо се за... Оп! Добре, това беше... това беше много бързо. Марика ти си била много интересна скрита лимонка. Тече не кинеси, тук това го отключим. Че... Аз мога ги взема от тук. О, чак, дори не ми трябва ключа. Добре, кайде. Place the bombs onto the fruits with holes. Трябва да ги сложим в черешите. Това не са някакви миниатюрни бомбички. Това са доста големи бомбички, наистина. Това е в, като в CS бомбичките. Но нека видим. Пиша, че трябва да ги сложим. Трябва да ги сложим. Извънш са мънички. Направо не знам, човек. Тъй, find a place to hang the bomb fitted for... Чай, че те идва тъкмо. Да намеря място, където да ги сложат тя... плодове с бомбички. На някои от дърветата. Нека им, почваме да търсим.
Ага. Runaway before Misty comes. Бре, това е. Слушахме само 4 черешки. Имаше доста повече, но и 4 ще слушат работата. Добре, значи някой от тия три дървета трябваше. А, все още виждаме черещето там, в далечината. Но нека е Марийки, да се наслужиш на тези черешки. А докато тя се наслаждава на черешки, аз ще се наслужда на кубейте на очи, защото така. Марийка мой се събира черешки, мой спи кафе, мой порт да не иска прави. Аз съм човек, аз искам и кубейте. Нека не съм. Да, вземи ги тия череша, които със сигурност не тик-такат. А вършто са. Михи и черещи. И някакви... Какво е това? Защо я гонят мухи? Това не го разбрах. Как така я гонят мухи? Това е последното ниво, на което пише кралицата на листата. На пошло ще ходи. Добре, това е. Find the ticket to Misty's party. Намерим билета за нейното парти, който тя го остави уж на легото в нейната стая горе. Това е нещо интересно, аз все още не съм влязал и тя вече е на предния двор. Добре, Марийка, не ми оставяш друго, освен да отида директно да изяма билета. Надявам се да е там, между другото, на нейното лего. Че тя идва тука. Нека им. Да, билета е тук. Супер. Така, вземе го. Find something to tie the ticket to the lawnmower. Че да намерим нещо, с което да вържим билета към косачката на трева. Значи отново търсим въже. О, кое е това? Супер го. А това е лепило. Бе, това е нещо ново, до сега го нямаше тук. Значи пак търсим въже. Понеже не успяхме да проверим моята любима къщичка още в начало, защото Марийка не гонеше. Нека на тук, защото в тая почти винаги има нещо интересно. О, има, кое това е? Grease bottle. Бе, това е ново. И това е въжето. Добре. Tie one end of the rope to the lawnmower handle. Да завържим едната част, единия край на въжето към... А, косачката, ето е точно за нея говори играта. Така нека им. Значи, тук. Place the other end somewhere where Misty can see it. Да сложа другия край някъде, където Марийка може да види. Къде трябва да го сложа, където да го види. Ами тя в момента вижда този край. Добре, дървото. Мага не е на дървото. Добре. Attach the ticket to the rope. Да сложа билета на това. Ама с това ли трябва да го залепя? Да, защото не мога да сложа. Добре, добре. Значи това наистина сме го намерили просто на късмет и... Иначе трябва да търси лепилото. Сега това го слагаме. Drop grease in the pool water. Да сложим... Това ме беше grease. Да, това е grease. Това го слагаме в басейна. Вау, това намерихме отново също много бързо предметите. Това го слагаме тук. Runaway before Misty comes. Тя е в музикалната стая. Значи тя... ще вземе билета, ще активира косачката и ще отиде в басейна, защото да не може да отиде на шоу, защото това не каза играта. Охо, тя веднага започва. Бре, я гледайте как се е барнал, Марийка. Бре. Я гледаш как ще се барна и се да се кубетите. Билета я го няма, забелязал го чак сега. О, не, ще закъснея. Ще закъснеш. Малко е странно, те намериш някакъв билет, да ти виси от дърва, ама след тези знаеш. Това е Марийка, няма коментираме. И влезе в басейна. И листа. Всичко, чак всичко. Не, не мога да отидам този купон. И това бяха 4-те нови нива при Марийка за лятото. Като сега вече е ноември, ама аз чак сега ги получих. Също така, това е новия вкус на кубети, който ви показах през цялото видео. Кубети на Шиз. Ако не сте го пробвали, препоръчвам, защото не е много хубав. Аз лично мен много ми допада. Та новите нива при Марийка. Мисля, че първото и третото бяха малко по-дълги да ги разбера какво трябва да стане, защото при тях май използвах подсказки. Това с магнита и това с черешите майче. Да, там заключа. Те бяха малко по-труднички, но другите две просто намирате предметите, които са сравнително големи. Ги слагате. Това е. Така че да, две от
две от тези нива са сравнително хубави, другите две са доста лесни. Но като цяло четирите нива ми допаднаха, защото е нещо ново в играта, аз винаги обичам нови нива в Марийка. Ако видеото ви е харесало, искате още по-добри видеа, ударете бутона за харесване, абонирайте се, станете Харибо. В Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPLBG му използвате кода HARI за още 5% бонус мене на всеки един продукт. И също така отново ми напомням да пробвате кубети начо чиз, да отидете си ги вземете и да ми кажете в коментари дали ви харесва, защото мен лично много ме харесва. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и до виждане!